Работата е там, че абсолютно всеки един човек е вълшебник и владее силата. Само че го е забравил. Не е въпросът дали създаваш и твориш реалността си, въпросът е коя реалност сътворяваш. Дали приятната, тази, която е пълна с вълшебства и чудеса, или онази тегавата, неприятната, онази, която не ти харесва безкрайно много да преживяваш след това. И така, прекрасно и слънчево същество, настанявай се удобно. Нямам търпение да ти разкажа онова, което искам да споделя с теб, защото съм човек, който наистина се грижи за това малко по малко да разширяваш гледните точки, осъзнаванията, да разширяваш информацията, с която разполагаш, и точно за това науката за вибрациите е нещото, което непрекъснато споделям с теб. Истината е, че аз още от малка вярвах в чудеса. Много обичах да чета приказки. Когато пораснах, започнах да изследвам тези приказки, приказките на всички народи. Онова, което ги обединява, е, че винаги в тях има някакъв вълшебен предмет. Вълшебна кърпичка, вълшебни обувки, вълшебно килимче, вълшебна пещера, вълшебна лампа, вълшебна пръчица. Винаги има някаква вълшебна ябълка или вълшебен предмет, който главният герой търси, и когато намери, той този вълшебен предмет като по чудо прави приказката пълна с вълшебства и съответно оправя битието и реалността на героя от приказката. Какво обаче са приказките? Приказките са мъдростта, която по-големите хора предават на по-малките през приказна форма. Всъщност приказката е нещо реално, което обаче ние след това съзнателно пожелаваме да забравим. Сега ще проследя целият този ход на мисли и ще видиш колко по-интересно става още нататък. Нашите предци имат огромни знания, които сега от гледна точка на науката ние не можем да си представим те откъде са ги добили, само че разликата между знанията на нашите предци и нашите знания сега е, че предците ни са употребявали и са имплантирали тези знания в битието и ежедневието си. Ние сега като че ли се опираме непрекъснато на някакви научни факти, имаме ясни доказателства за това как се случват нещата, обаче като че ли държим тези факти на повърхността, на ниво информация, а не на ниво знание и прилагане. А това са коренно различни неща. Докато нашите предци не са имали микроскопи, не са имали всички тези съвършени методи, с които да доказват знанията си, но пък знанията, които са имали, те са ги живеели. Те са ги превръщали в ритуали, които са изпълнявали в определени моменти от годината, от живота си, и по този начин са правили така, че тези неща да работят за тях. Не случайно на малките деца се разказват приказки. Не случайно в приказките има вълшебства. На вълшебните герои им се случват вълшебни неща, вълшебни възможности, които предлага живота. Не са ли това именно знанията, които са имали нашите предци и които по тази малко по-лесно смилаема приказна форма да стигат дълбоко в подсъзнанието на детето? Ние сме откърмени с тези вълшебства. Но кога е момента, в който ние самоосъзнаваме себе си като пораснали? Искам да наблюдаваш много внимателно и да си спомниш кога е момента, в който се почувства пораснал. Кога идва този момент, в който осъзнаваш себе си като вече пораснал, като вече не дете и не бебе, както обичат да казват малките деца. Това е момента, в който спираш да вярваш във вълшебства. Или казано с други думи, прекрасно и слънчево същество. В момента, в който спреш да вярваш в приказките, в момента, в който вече не вярваш в дядо Коледа, феята на зъбките, чудеса, вълшебни пръчици и вълшебни предмети, тогава ти започваш да осъзнаваш себе си
като пораснал човек. Това е момента, в който рязко и необратимо в много случаи отрязваш връзката с способността, знанието да сътворяваш. Сега обаче те връщам още по-назад във времето. Във времето, когато всички тези вълшебници, които са владеели знанието на билките, които са владеели алхимията на мисълта, знанието за способността на всеки човек да създава вълшебства, това са били години на страшни гонения, години, в които тези хора буквално са били изгарани по клади, буквално са били измъчвани, унижавани и унищожавани по всевъзможни начини. И така, това знание за способността на всеки човек да твори вълшебства, за това, че всеки един човек е вълшебника, като от онези приказки, това бавно и методично е започнало да бъде изтривано от паметта на човека, от паметта, която буквално е заложена в гените, в носителя, информационната памет, защото това знание в много дълги години от еволюцията на човечеството е било свързано с толкова много силно изживяна болка, гонения, унижения, че човек, за да самосъхрани себе си, е предпочел да забрави тази си способност, защото това е щяло да му спести много болка, унижения, гонения и всякакви такива неща, за които сме чели. Обаче, времената се промениха. Въпреки че времената са се променили, много хора са загубили тази естествена връзка и спомен. Ето за това е важно да си го спомним отново. И въпросът е просто да си го спомниш. Закона за привличането, науката за вибрациите, както я наричам, и за която с теб си говорим непрекъснато. Това е нещо, което е валидно за всеки един човек. Всеки човек е вълшебник, който борави с тези закони на всичко, което е около нас. Само че въпросът е дали вълшебстваш по инерция, дали правиш лоша и негативна магия по инерция, само защото си се оставил на инерцията, или си избрал да създаваш чудесата осъзнато. Осъзнато, с осъзнатия спомен за вълшебството, което владееш, за чародейството, което има в теб, за способността ти да сътворяваш реалността, която в последствие да изживееш. За магическата вълшебна пръчица. Това е нещото, което цял живот съм вярвала, че съществува и съм го търсила под една или друга форма. Захласвах се в приказките. Знаех, дълбоко осъзнавах, дълбоко някъде в мен нещо си спомняш още когато бях дете, че наистина има такова вълшебство и аз вярвах, че ще открия това вълшебство. Още от дете бях абсолютно уверена, че ще открия това вълшебство. Пръчицата вълшебната, вълшебните пантовки, вълшебното килимче, вълшебната ябълка, вълшебната кърпичка, вълшебната пещера, в която има всичко, вълшебната лампа на Аладин, която може да направи всичко. Да, единственият въпрос е само да си го припомниш, само да си го спомниш, само да ти го напомня и да ти събудя спомена за това. Умението да твориш. Вълшебното умение. По-късно, когато вече пораснах и когато имах свое детенце, което не исках да забравя това вълшебство, създадох тази уникална детска медитация, уникална детска приказка за лека нощ, в която имплантирах това знание в една много приказна форма за една фея. Децата обожават тази приказка за лека нощ, в която закона за привличането, законите, които управляват всичко около нас и тази наука за вибрации, тя е имплантирана в една много красива приказна форма, като приказка за лека нощ за децата и децата наистина я обожават.
Когато се видим с детенце, което слуша тази приказка, много ми водеха в студиото, много срещам по улиците, много от тях дори се чудят дали Милена съществува или това просто е един глас. И когато ме видят на живо, истински много са щастливи, защото да, тази приказка те я усещат, децата я усещат, ние трябва да си го припомним. Но децата усещат, че това е факт. И така, въпросът не е дали имаш силата да твориш, имаш вълшебството в теб. Въпросът е кое вълшебство използваш в живота си. Защото повечето хора го правят инертно. Повечето хора просто са едни наблюдатели на реалността, а не са творци и са създатели на реалността. Когато наблюдаваш реалността, онова, което има инстинкт твой ум и твой мозък, защото така сме го натренирали в годините, е постоянно да търси, открива, забелязва не много приятните неща. А когато правиш това, ти използваш вълшебството, за да твориш не много вълшебна реалност, но ти отново използваш това вълшебство. Отново използваш тази способност, тази магическа пръчица. Просто я насочваш в не много готината й форма и поле за изява. Ако обаче започнеш да учиш твоят ум, малко по малко да го учиш, да търси, насочва вниманието, открива, анализира приятните неща. Онова, което ще направиш, е, че ще използваш твоя вълшебен инструмент, ето тук и ето тук, с който да привличаш още и още неща, които ще попаднат в това и това поле. Или казано с други думи, колкото повече захранваш това и това поле, полето на мислите, полето на емоциите, полето на дълбоките ти вътрешни убеждения, колкото повече се грижиш да му даваш по позитивно, приятно и положително гориво, светли примери, светли мисли, светли неща, светли хора, които да поставиш тук и тук, толкова повече те ще материализират през вълшебството на законите, които управляват цялата Вселена, хубави неща да идват в твоя живот. И по този начин ти ще осъзнаеш вълшебника в теб. Не е въпросът дали човек е вълшебник. Това е факт. Всеки един човек е вълшебник. Просто го е забравил. И това е факт. Ти си вълшебник. Това е неоспорим факт. Въпросът е, кое вълшебство избираш да манифестираш? Дали вълшебството на неприятните тъмни хора, неща и събития, които да каниш в живота ти, като първо ги поканваш тук и тук, или вълшебството на красотата, магичността, медеността и дъгичността на живота, като отново ги поканваш тук и тук? Слушай ме много внимателно, защото сега ще ти кажа нещо много важно. Повечето хора са забравили да вярват във вълшебства, защото си казват така. Да, обаче в приказките всяко нещо, на което главният герой насочи вниманието си и посочи с вълшебния предмет, то автоматично се материализира в живота. В приказката. Обаче в живота това не се случва така. И затова аз не вярвам във вълшебства. Слушай ме много внимателно, защото и тук това не е точно така, както на теб ти е удобно да си го представиш. И аз сега ще разбия на пух и прах и това нещо, което си мислиш, че ти е много ясно. Защото науката вече е доказала, открила категорично, че ние живеем в енергията на постоянно разширяващата се Вселена. Вселената се разширява. И тя се разширява благодарение на нашето умение да творим, да искаме още и да разширяваме нашето поле. Докато енергията се разширява, във Вселената ще бъде активен закона за привличането. И така, за щастие има една пролука между момента, в който поканиш нещо в твоите мисли, чувства, емоции и дълбоки вътрешни убеждения, до момента, в който то именно се манифестира в живота. Наистина има една пролука, има един момент, който е неутрален. И знаеш ли какво? Слава Богу, че го има.
Помисли си какво е естеството на твоите мисли в момента и би ли искал в момента всичко, което ти мине през ума, чувствата и вибрациите, веднага да се манифестира? Готов ли си за това? Готов ли си за това? Защото аз съм уверена, че ако погледнеш този вътрешен монолог отстрани, ще осъзнаеш, че никак не си готов за това. Обаче няма време, защото Вселената се разширява, обаче енергията се компресира. И всичко това започва да се случва все по-бързо и все по-бързо. И ти това също си го забелязал. Когато си помислиш за някой, в момента в който се сетиш за някой, насочиш мисли към него, той по някакъв начин ти се показва. Дали ще го срещнеш в социалните мрежи, дали ще ти звънне, дали ще срещнеш някой, който ще ти разкаже за нещо, което се е случило с този човек, но той ще ти напомня. И това се случва от сега почти заведнага. Ако си помислиш сутринта за този човек или си го сънувал, още до обяд нещо ще ти напомни за него. Това става все по-бързо и това не се съмнявай, че го създаваш ти. Да, за щастие имаме тази пролука между онова, което поканим в мислите и онова, което материализираме. Но тази пролука се стеснява все повече, именно защото енергията се забързва и компресира. Едно от най-важните качества на съвременния човек е да осъзнае, да си спомни, че е вълшебник, че владее вълшебството, защото няма време, защото това се случва все по-бързо и защото ако ти не започнеш да тренираш на къде отдаваш вниманието си, да менажираш посоката, на която отдаваш твоите чувства, мисли и внимание, онова, което ще започнеш да привличаш със все по-голяма скорост, все повече няма да ти харесва. Спри, прекрасно и слънчево същество, да твориш вълшебства по инерция от онези не много приятните вълшебства. Спри да каниш в твоите мисли, чувства, вибрационно поле, неща, които не са ти много приятни. Помисли си за хигиената. Хигиената на това, кои хора допускаш в твоето най-съкровенно поле. Кои са нещата, информацията, които допускаш в твоето най-съкровенно поле. Не само хората, които срещаш в ежедневието, хората, които допускаш през социалните мрежи, защото те ти влияят по същия начин, независимо дали ги срещаш на живо или не. Какви са книгите, които четеш, каква е музиката, която слушаш, какви са филмите, които гледаш, каква е информацията, която позволяваш да се влива в твоето поле, какви са хората, какви са чувствата, които си позволяваш да преживяваш. И започни да се тренираш, защото все повече това ще се случва все по-бързо. И все повече хората, които не умеят да менажират своите мисли, чувства, вибрации и хигиената в живота си, все повече ще бъдат затискани от това вълшебство, само че с обратен знак. Всички ние владеем вълшебството. Силата е в теб, както се казва в един от най-прекрасните филми за всички времена. Филм, с който аз съм израснала. Междузвездни войни. Силата е в теб. Само че повечето хора управляват тази сила и я ползват в негативен план. Ако искаш да бъдеш един от тези добри вълшебници и да създаваш добри неща за твоя свят и за света на всички нас, е време да започнеш малко по малко да упражняваш менажирането на силата, да насочваш мисли, енергия и внимание към определени неща. Ако има нещо, което можеш в момента да отмахнеш вниманието си от него, направи го и насочи вниманието към хубавите неща. Знам, че ще ми кажеш колко е несправедлив живота и колко много лоши неща има. И аз ще се съглася с теб. Обаче, в същото време, когато се случват не много приятни неща, се случват хилядократно повече добри неща. Хилядократно повече добри неща. Само че ние нямаме инерцията, инстинкта да насочваме внимание към тях.
Ние имаме инерцията, инстинкта да насочваме внимание към не много приятните неща. Онова, което ще виждаш в живота ти, ще бъде онова, с което се синхронизираш вибрационно. Това, за което пропускаш твоя филтър на внимание. Така че, тренирай ума си. Търси хубавите неща. Започни тази тренировка още в днешния ден. Ние с тебе не спираме да я практикуваме. Ние с тебе не спираме да упражняваме умението да управляваме онова, което се случва вътре в нас. Само над него имаме силата да управляваме. Само над него имаме способност да владеем и да управляваме. Не нещата извън нас, а нещата вътре в нас. И нещата вътре в нас създават нещата извън нас. Продължи да тренираш още в днешния ден. Всеки път, когато инерцията те поведе да насочиш внимание, мисъл, емоция към нещо, което не е толкова позитивно, нежно отдръпни вниманието си от него и го отдай на нещо приятно. На приятен човек. Помисли си за приятна случка, приятен човек, приятно същество. И ще видиш как в този момент ти ще започнеш да създаваш вълшебствата на твоя живот. И ще започнеш да се срещаш все повече с приятни неща, хора, събития, случки, които да изживяваш в твоя живот. Всеки един човек е вълшебник. Всички хора са вълшебници. Просто са забравили силата, която се намира в техните ръце. Силата да сътворяват. Много вярвам, че ти помогнах да си припомниш тази сила. За мен беше истинско удоволствие, че отново бяхме заедно. Благодаря ти и много вълшебен да бъде денят ти. До скоро! Чао, чао!